съм. Старт ли ще правиш? Сега да се махне малко. Човек. Спирай да сам. Не върви, а? Не, стана лошо. Човек 180 за нормативни. Неща да генем за. Идем на трета, изобщо не е такова, една па на четвърта. Въобще не чакаме Аз да трещите на тут това. всичко трещи тук вътре, че. А много души няма, молец. Аз ще обърна, сега човек, аз съм дала газ на кой. Аз на завоя остана страшно. Абе, аз дори ни дадах газ повече да мога да мина 170-80, защото иначе предния път с Стефан и двама с 200 го взехме. Такива изпълнения не. Задния мост ми зацепил. И не мога да правя завой острив. Само да не дойде някой да изпреварва майката си, да остава. Всичко отдолу вземе пари, брат. Гърнета направо стана на червения! Искам малко да се барне още сега, може би явно е студено. Малко надолу повече. Ти на тебе ти трябва парно, Аз имам, но... Долу си го кривен, човек. Добре ли? Това направо ти казва, човек, за да кебе много. Тук ли бяхме? Да. Искам, че ще пиде разки тук. Това с асфалт е много гладък. Тук е по-гладък асфалта и виж, не носи така. Но хора, тук е шки багуни има. Има, но тя хубаво, че когато смених предните амортизър, тя виж после, предните са коните, сега стои на пътя добре. Може да по-той 3 само, че не от регли го стави. Каската е. Знаеш как тръгва? Аз не идея, че. Мачката се среди глада, така направо да качих така, че. Зайчик. То се чупа скочи от другата страна, вяло? Много рязко тя направо щупи врата и вари там. Това е каруца. Още една каруца има.